Що за чудовище си ти? Кръвопиеца, детедъвкача, месорезача, дроболапача, касапчето. Моля те, не ме яш. Мислиш, че щом съм великан, съм и човекогълтащ канибал ли? От Amblin Entertainment. Под режисурата на Стивън Спилбърг. Наричай ме голям, дружелюбен великан. Олелей. И по книгата на Роалд Дал. Ловя сънища. Този звучи като теб. А кошмари има ли? Да. Изтърсак! Софи, скрий се. Имаш вкусно малко бобче. Това лято. Страх ли те? Да. Мен не. Светът е по-великански, отколкото си мислите. Аз имам план. Смела, Софи. Това е разказ за едно малко момиченце. Ще има големи приключения и смях. Ще има трудни моменти и лесни моменти. Задръжте дъх и стискайте палци. Тръгваме! Ще те наричам ГДВ. Добрият великан. Скоро в кината на 3D.